Така, приятели, здравейте! Ето, че се завръщаме в моят YouTube канал и искам да поговорим за един клип Bass Drops Amazing, дето го бях правил този клип и като видях гледанията се фана за главата. Изобщо не очаквах, че ще стане това. Знам, опа. Така, имам коментари. Първата музика се казва Jack Brown Blog. Не знам, ако ви харесвам, ако искате, мога да правя още такива. Както вие решите, на мен има проблем. Мога. Вие решите дали, напишете просто в коментарите дали искате изобщо да правя още такива клипове. Защото гледам, че доста ви харесват. И да. Секунда да върнем. Ако сте забелязали в този клип, накрая сложих такива. Ейте. Може да чуете леко от колкото това. Така. И така вече излиза. Направо. Така. Това е трудно макефи. Да, как да е, вече почвам да слагам такива и ще взема, че си направим, нали, така накрая утро. Както така, нали, картинка ще слагам накрая на клиповете и тия ще ги добавям, двете почта. И да, това беше клипа. Ако искате още като ония бас той, пишете ми в коментарите. Благодаря, че гледахте този клип и ще се видим в следващия ми видео клип. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.